и данните, които последно показахме, те са за лицата, които са потърсили закрила. И да добавим към всичко това, което ще видите отново на екраните си, че в момента Министерството на вътрешните работи продължава да се бори пък с другия вид миграция, онези, които нелегално се опитват да минат на територията на България. През септември месец, трябва да кажем, са задържани общо 2822 граждани на трети страни, от които 563 на входа, 381 на изхода, без регистрация от органите на МВР. 178 от тях са установени в незаконен престой във вътрешността на страната. Броят им е с 23% повече в сравнение с предходния месец. Информацията е на Министерството на вътрешните работи. И като говорим за Министерството на вътрешните работи, там се случват безкрайно много интересни събития. Едно от тях във вчерашния ден, което ние ви показахме и в BTV новините и малко по-рано в сутрешния ни блок. 7 началници на районни полицейски управления бяха отстранени от постовете си заради неосъществен контрол. За какво точно става дума? Говорим следващите минути с заместник главния секретар на МВР Станимир Станев. Той е в нашото студио. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Директно ви питам, заради случая Георги Семерджиев ли бяха отстранени 7 началници на полицейски управления? Не. Тук критерия е чисто професионален. Имаше извършена комплексна проверка на цялата столична дирекция на вътрешните работи, на всичките районни управления от 1 до 9, както и на самата дирекция. Проверката е много обемна, над 600 страници. Това е едната от причините, поради които и основната причина, поради които се наложи тази подмяна на началниците на районния управление. Проверка за какво обаче? Обяснете ни. За цялостната организация на работа, за дисциплината и за допуснати нарушения в процеса на работа. Чадър не е установяван, но не е осъществен пък контрол. Не. Там има досъдебно производство, то работи по тази тема. Има образувани дисциплинарни производства срещу служители. Те са над 40, които още не са приключили тези проверки. Но конкретната смяна на тези 7 началници е чисто по професионални критерии. И в никакъв случай не може да наречем чистка или нещо друго. Нека само да кажем, че по какъв начин тези ръководители са допринесли за случаи като тези на Георги Семерджиев? Нека точно да обясним откъде идват упреците и кои са нещата, които те не са вършили по професионален и адекватен начин, за да бъдат отстранени. Не са създали необходимата организация в структурите, които са ръководили, което е довело до влошаване на дисциплината, недостатъчен контрол не са упражнили върху подчинените служители от техните нива надолу и всички ние сме свидетели за последствията от това. Сега, според разпространената информация вчерашния ден от министър Демерджиев и от Вътрешното министерство въобще, на освободените от позициите служители ще бъде предложена работа в други структури на МВР. Обяснете ни сега как ще бъде контролирана тяхната работа. Ако веднъж те са попаднали на прицела заради това, че не осъществяват добър контрол, как ще продължат да работят системата на МВР? Те имат професионални качества и всеки един индивидуално ще бъде преценен и ще му бъде предоставена възможност съгласно неговата компетентност. На всеки един по-отделно. Контрола върху неговата дейност ще бъде осъществяван от конкретния началник, който ще стои над него. Има ли възможност тези същите хора, за които говорим в момента, началниците на РПУ-тата, да вземат отново ръководни позиции? Защото знаем, че някои от тях и преди това са вземали ръководни позиции в други районни управления. Например, Валери Симеонов за втори път е свален от длъжност началник на полицейско управление. През 2013 е отстранен от поста ръководител на трето, сега пък от конкретното това, което вземаше. Марията Иванова става началник на пето, след като е била директор на областната дирекция на МВР. Може ли това да се повтори? На този етап не мога да коментирам. Всичко зависи от тяхното професионално отношение, от бъдещата им работа. Тези 40 полицаи, пък, за които вие споменахте, срещу които се извършва дисциплинарна проверка, не са от всички тези районни управления. От кои районни управления са полицаите, които се разследват по случая Семерджиев? От районните управления, на които е станало съответното пътно-транспортно происшествие и тези, които имат някакво участие в този кои процес. Кои са те? Всички ги знаем кои са. Първо и четвърто ли са? И на шесто стана случай Любинов. Да, а установено ли е вече в хода на всички тези проверки и разследвания? Някой от тях по някакъв начин доказано ли, че е бил вързан с въпросния Георги Семерджиев, че е получавал някакви облаги от него? Дали говорим за автомивка, която са използвали или някакви парични стимули, които са получавали от Георги Семерджиев, за да му осигуряват информация къде има полицейски патрули? Както ви казах и по-рано, проверките не са приключили. След като бъдат приключили, ще излезе окончателният доклад и уверявам ви, министър Демерджиев ще го огласи.
Там, една подобна рокада, когато говорим и за ръководни позиции, като началниците на полицейски управления, изисква добро обмислене, може би, доста дълготрайно. Сякаш се прави сега доста стихийно. Кои ще са хората, които ще заместят освободените ръководители? Това са хора, които лично са избрани от директора на Столична дирекция на вътрешните работи, старши комисар Калоян Милтенов. И е негова цялата отговорност за този екип, който той предлага. Изборът е изцяло професионален и е негов. Така че от тук насетне се надяваме наистина нещата да бъдат малко по-различни, отколкото са в момента. По един и същи начин гледате на ръководителите на всички тези 7 полицейски управления? Не. Направен е задълбочен анализ и персонално всеки един е преценен. Да кажем, в конкретното районно управление, където работеше Симона Радева, която мисля, че поне за нея е установено категорично, че е имала взаимоотношения с Георги Семерджиев. Еднакъв ли е казуса с нейния полицейски началник и ръководител и да кажем на някои от останалите полицейски управления? Не, както ви казах, има извършена комплексна проверка и във всяко едно районно управление казусите са различни, някъде са близки. Защо тогава се отстраняват всички ръководители на полицейски управления? Изглежда като чистка. Нещо, което беше отречено от ръководството на МВР, но изглежда така. Накуп отстранявате 7 ръководители. Почти цялото ръководство на столичните РПО. Знаете ли, идеята не от вчера. Тази комплексна проверка беше извършена при предишното правителство и предишното ръководство на Главна дирекция национална полиция. Тя извърши проверката като контролно-методист. От доста време насам се анализира дейността на Столична дирекция на вътрешните работи и резултатите като цяло не са задоволителни. Имаме доста завишен брой на противозаконно отнемане на моторни превозни средства. Както виждате, последните седмици имаме така тежки пътно-транспортни произшествия и куп други неща, които не задоволяват професионалното и политическото ръководство. Всичко това обаче се случва буквално в последните дни, може би, на този състав на служебния кабинет. По-добре късно, отколкото никога, както казвам. А ще се промени ли нещо въобще в работата за подбор на кадри в структурите на МВР, за да не се допускат служители, които извършват дейности несъвместими с пагон? Със сигурност в момента е сформирана работна група, която работи точно по тези въпроси. Доста е сложен казуса и ще отнеме малко технологично време, но да, работи МВР активно за това. Как ще предотвратите случаи не само като закривниците на Георги Семерджиев, но и като хора, които осигуряват полицейски ескорт на пияни шофьори на пътя? С повишаване на контрола на ръководния състав. Всеки един ръководител от неговото ниво трябва да знае какво се случва под него. И оттам насетне нагоре по пирамидата до ръководителя на съответната областна дирекция или столична дирекция на вътрешните работи. Загатнах и за катастрофата на околовръстното шосе с извършител Георги Любенов, който отне живота на чуждестранен гражданин. Какво се случва с служителите, които не са осъществили достатъчно добър контрол, а по-скоро са ескортирали въпросния Георги Любенов? Те вън от системата на МВР ли са? Двамата служители са временно отстранени от длъжност до момента, в който приключи дисциплинарната проверка спрямо тях. Срока е 4 месеца, обаче до приключване. Това е крайният срок, най-дълги. Освен началниците на столичните районни управления, бяха отстранени и директорите на областната дирекция в Пловдив и Кюстендил. Какви са причините? Те са различни. Колегата в Пловдив подаде заявление по лични причини, които няма как да коментирам. И неговото желание беше удовлетворено във вчерашния ден. Той беше сменен с заместника си. Той отива на друга длъжност, която се е избрал по закон за държавния служител. Кюстендил казусът обаче е по-интересен. Да. Вчера министъра отвори там една страница. Още през месец август тази година главният секретар на МВР издаде разпореждане, в което ясно беше регламентиран реда на провеждане на срещи както с политически фигури в предвид предстоящите избори, така и с лица от активния криминален контингент. А реда е тези срещи да бъдат провеждани в сгради на МВР от една страна, от друга страна човека, който провежда срещите, не трябва да бъде сам. И трето, трябва да бъде изготвена съответна докладна записка, предложена и с съответна справка. В крайна сметка, това не е изпълнено от директора на Кюстендил. Установено беше след изборите, че са провеждани 2 такива срещи, които не са документирани по надлежен ред. С хора на какво равнище? Знаем, че представители високо на партия ГЕРБ. Да, казах вчера господин Демерджиев, да, на достатъчно високо равнище в партията. Знаете ли кой човек? Знае господин Демерджиев кой човек, аз не мога да коментирам. А как е било установено всъщност, че той се е срещал с въпросния представител на партия ГЕРБ? По възможните начини, всъщност има свидетели на тези срещи. А има ли документирани фотографии, нещо, което да го уличава и да го не съм запознат и не мога да коментирам. Друга
Да, ясно ли каква е целта на една такава среща? Защо началник на едно полицейско управление, въобще на областна дирекция, се среща с представител на политическа партия? Обикновено при тези срещи се дава информация за купуване на гласове или друга информация, която е важна за органите на МВР. Затова се документира срещата, да се предприемат съответните ответни действия. Кога е проведена тази среща и можем ли да правим връзка с провеждането на вот? Преди изборите. Преди изборите. Mm-hmm. В края на месец септември, предполагам. Да речем, да, септември. Друга важна тема и нюанси, свързани с войната на пътя, са тестовете, които на 12 октомври тук в нашото студио главният секретар на МВР, комисар Петър Тодоров, обяви, че започват масови проверки за алкохол и наркотици. Сега, почти две седмици по-късно, кажете ни какви са резултатите от всички тези проверки. Продължават проверките. Те се извършват, ако говорим за наркотици, само на колегите, които управляват служебни и лични моторни превозни средства. А за останалите проверки се извършват планово и не планово, изненадващо. Последната такава проверка беше извършена в съботния ден, срещу неделя, на граничния контролно-пропускателен пункт Капитан Андреево. Не бяха установени нарушения. Но имаше установени положителни проби. Тогава колеги, работещи в системата на МВР, изразиха съмнение в достоверността на тестовете. Въпреки това обаче тези тестове остават, така ли? Тези тестове не бих казал, че са толкова неточни. Тези тестове показват съдържанието на вещества в организма. И когато такива вещества се приемат с лекарствени средства, тестовете ги установяват. Доказването за липсата или наличието на наркотични вещества става единствено с кръвни проби. И за това, тъй като кръвните проби стават бавно, както стана ясно на всички, доста месеци се бавят, министър на вътрешните работи, заедно с министър на здравеопазването, инициираха промяна на една наредба, която регламентира изследването на кръвта. И тази промяна касае това, че ще бъдат дадени права на всички общински болници да извършват такива тестове. Ако сега един гражданин, шофьор, бъде спирян и даде положителен резултат, но може с рецепта да установи, че пие дадени лекарства, които биха дали положителен, позитивен резултат, какво се случва с него? Трябва да излезе кръвния тест, който, уверяваме, в много скоро време ще стане в рамките на до 3 дни. А човека с отнета книжка ли е в този период? За 3 дни, да. Не ви ли притеснява, че цялата тази суета около достоверността на тестовете може да накара всички хора, които ние шумно сме отразявали, тежките катастрофи с дрогирани шофьори, всички те да кажат, ми нашите тестове са погрешни, след като очевидно има такава вероятност? На всички шофьори, които са извършили пътно-транспортно произшествие, са взети кръвни проби. И това е доказателството за наличие или липса на наркотици. И много накратко, само във вчерашния ден вътрешния министър спомена, че се очакват резултати по разследвания за обществени поръчки и корупция с политици от целия политически спектър. Можете ли да ни дадете детайли? Не, не мога повече да ви дам. Това нещо ще ви даде министъра, когато приключат проверките. Благодаря ви. Станимир Станев, заместник главен секретар на МВР, гост на тази сутрин. А сега новините в 8.